И добре дошли! Аз съм Алекс Ангелов от екипа на Skilling и днес ще разгледаме какво се случва с Ripple и ще си отговорим на въпроса. Ще успее ли цената да задържи ключовото ниво от 1.10 долара, след като приемането на Clarity Act беше отложено, а именно законопроектът, който трябва да внесе малко повече яснота относно регулацията на криптовалутите в САЩ. Нека да почнем с техническата картина. Малко по-голям кръгозор. Виждаме, че от последната грубо една година цената на Ripple е в нисходяща тенденция, в даунтренд. Като в момента се търгува някъде около 1.13, след като през последните дни успя да се възстанови от дъното от около 1 долар, достигнато в края на юни месец. Това показва всъщност, че купувачите все още защитават пазара, но сега не разполагат с достатъчно сила, за да обърнат по-големия тренд. Виждаме, че проби последното нисходящо движение, но не успява да задържи над ключовото ниво от 1.14. А именно, това е най-важната зона в момента, която пазара следи, именно между 1.14 и 1.18, като виждаме, че през последния път точно това се оказа повратен момент в цената на Ripple. Виждаме, че цената падна. Ако Ripple успее да направи убедителен пробив над 1.14, това ще бъде първият сигнал, че купувачите постепенно поемат контрола. А пробив и задържане над 1.18, 1.20, тази зона, би отворила вратата към следващите по-високи нива. От друга страна обаче стои подкрепата при 1.10 долара. Ето тук. Това е нивото, което в момента е най-важно за биковете. Ако цената успее да остане над него, сегашното възстановяване остава валидно, но при пробив под 1.10, тогава рискът от нов спад към 1.6 остава реален. Освен техническата картина, инвеститорите следят внимателно и развитието около Clarity Act. Мнозина очакват развитието още преди 4 юли, но процесът беше забавен. Следващият ключов срок е 7 август, когато се очаква законопроектът отново да бъде разгледан. Именно това забавяне отнема от един от най-важните краткосрочни катализатори за Ripple. Въпреки това, интересът към криптовалутата от страна на институционалните инвеститори остава стабилен. Под Ripple ETF продуктите отчетоха 9-та поредна седмица на нетни входящи потоци, като само през последната седмица доста голяма част от тях привлича над 17 милиона нов капитал. Освен това, анализатори от Standard Chartered смятат, че ако Clarity Act бъде приет, Ripple ETF продуктите могат да привлекат между 4 и 8 милиарда още през първата година. Разбира се, това е прогноза, която зависи цяло от развитието на регулаторната рамка. От техническа гледна точка, ситуацията остава смесена, както виждаме. Доста близо се търгува до ключовия сапорт от 1.10 и резиста от 1.14. Така че цената все още се намира над средната линия на Bollinger Bands, което означава, че краткосрочно възстановяване продължава. В същото време, индикаторът Stochastic вече се намира близо до зоната на свръхкупуване, като виждаме, че има леко оттласкване от най-високите нива. Това показва, че импулсът все още е положителен, но също така предупреждава, че е възможна краткосрочна корекция, ако купувачите не успеят да преодолеят настоящата съпротива. Интересни са и данните за поведението на участниците на пазарите. Подпазарът показва, че все още силно остава търсенето, което сигнализира, че реалните купувачи постепенно акумулират Ripple. В същото време при пазара на фьючерси настроенията остават по-предпазливи, а част от трейдерите намаляват своите ливъридж позиции. Това създава интересна ситуация. Дългосрочните инвеститори изглеждат все по-уверени, докато краткосрочните спекуланти все още изчакват по-ясен сигнал за посоката на пазарите. В заключение,
1.10 остава ключово ниво, което ще определи краткосрочната посока на пазарите. Докато цената се задържа над него, възстановяването остава в сила. За по-силен възходящ сигнал обаче ще бъде необходим пробив и задържане над зоната 1.18-1.20. Ако следите всъщност Ripple, криптовалути и други финансови инструменти и търсите регулиран брокер, разгледайте Skilling. С Skilling можете да търгувате чрез MetaTrader 4, MetaTrader 5, cTrader и TradingView. Така че може да изберете платформата, която най-добре отговаря на вашия стил на търговия. Брокерът също така е регулиран от SISEC, а клиентските средства са защитени с покритие до 1 милион евро. Освен това, Skilling предлага ниски спредове и бързо изпълнение на поръчките, което е особено важно при волатилни пазари като криптопазарите. Освен това, ако искате да научите повече, ще намерите линк към Skilling в описанието на видеото. Ако този анализ ви е бил полезен, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате към канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ни анализи на крипто, форекс и останалите пазари. Последвайте ни както в Instagram, така и в Facebook, където всеки ден споделяме актуални пазарни новини, анализи и допълнително съдържание. Благодаря ви, че гледахте това видео. Пожелавам ви успешна търговска седмица и ще се видим съвсем скоро.